асфалтец, горски пътеки, чак да достигнем до Вайдбрук, долината Вайдбрук. Значи е тук, до ниско. Това са близо 30 км по край реката. Това няма ли нещо е така, да видим за какво става въпроса. Е долината. И това кафеалото е реката. И тук покрай нея някъде трябва да има велоалея. И ще минеме през Болцано, Болзен. Големичък град изглежда, 100 000 души. Лошото накрая е, че има берчета. Ама каквото такова, трябва да стигнем до езерото Калтърн. Ето това е езерото Калтърн. Nice, looking nice. Предполагаме тук някъде отгоре, защото не сме на самото езеро. Не в това сърце предполагам, ще сме някъде. И така те, тегъв етап. До не стигнем за вечера. Изглежда открито, трябва да има обхват. Очаквайте включване. Ай!